Здравейте, пичове, аз съм ButchBG и днес играем с Skywars в един сервер, не знам, в един сервер в Cubecraft. Леле, явно е ОП. Вау. Момченце ще пострада, защото имаме лък. Това е първото клипче за този канал. Се радвам, ако се абонирате и ударите по един лайк, не ме стреляте, нагли кучета. Леле. Толкова снежни топчета аз през живота си не съм виждал. Ако има и друга броня, ще съм много щастлив. Явно не. И става съм окей. Добре. Щупи се, бе. Аре, стига, не, бе. Защо, бе? Защо? Не, бе, защо, бе? Добре, хора, ще има още една игра. Ще се върнем, когато влезем в лобито. Добре, пичове, връщаме се за втората игра. Мапа е Mushrooms. Дано направим нещо повече от първата игра. Както видяхте, първата игра беше направо перфектна. Защо така, бе? Защо така трябва лагиш, бе? Защо, бе? Добре. Нещо. Поне. Витушките. Мисля си, че ме удариха и ако ме бяха ударили, ще да се разплача. Да, ето това чаках. Добре, още едно и още едно. Ужас. Поне имам ли наклоня? Добре. Ще ми извинявате, че ми лагва толкова, но нищо не зависи от мен. Добре. Може би ще шлепнем някой. Надяваме се да имаме успех с едната стрела. Не кажете честно, че имаме една стрела и няма целим. Такъв е живота. Този е доста силен. Добре, сбиха се. Нямам купчета, което не е хубаво. Не е хубаво така. Влезе, бе, дебел. Много ядеш. Така. Добре. Да погледнем тук. И надявах се сложили нещо. Добре. Да, айде. Замина. Всичко замина. Добре, ще се върнем с трета и последна игра, защото писна ми да умирам. Добре, връщаме се с четвърта. Не, с трета и последна игра. Защо ми искаш кит, като аз дори... имам кит. Вау, не знаех. Добре. Последна игра. Както винаги ще лагне. И ще умрем, както всяка игра. Понеже компютърът ми е толкова модерен, че лагва. Торта. Торта за свине. Ще сложим тази диамантена каска. Има на един.
обикновен меч, с каквото да се пердашим. С него ще се пердашим. Стиган. Всъщност. Добре. Как щяхме да паднем като пълния нуб? Не, че не сме. Добре, не фърляй тези снежни топки, че не е така хубаво. Имам 15 бобчета, което е хубаво. Ще изям една златна ябълка. Добре. Малко по малко. Малко по малко по малко. Да, както винаги. 3 игри, 3 загуби. Какво ви кажа? Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал как умирах и пак умирах. Абонирайте се и довиждане.